Сега ние отговаряме по същия начин. ПП и ДБ са много хубави партии. Много ги харесваме. Но вече в следващото управление хората без интегритет, хората, които ги има в Google, хората, които се отцапаха и държаха кучета, котки и всичко останало, няма как вече да са министри. Има ли други въпроси? Но даже и Господ е казал, обичай ближния си. Не го мрази. Омразата изяжда отвътре. Ние сме по-добри. И като хора сме по-добри. И затова и... А и по-хубаво.